На вашето внимание младен Тасков квартет, една нетрадиционна формация, свободата в музиката. Нека да приемем едно такова мото на тази вечешния концерт и на вашето внимание още един път, младите изпълнители, щастлив съм, че сме заедно, защото много от тях са, бих казал, много близки на Фондация Младо музикално образование, лояти са на изминалия конкурс. Някои са ни колеги, работим с тях в Софийска филхармония и както виждате, музикалното общество е нещо, което се движи постоянно, както самата музика и затова тази вече е свободната музика на вашето внимание. Младен Тасков квартет. Thank you.
Thank you.